И so the champions, и so, си со, и то, и ти. The champions. Байер Мюнхен срещу Реал Мадрид, симпатяги, тази вечер. Ще се опитам да дам една прогноза за тази среща. Преди това да започнем, чак почервенях от песенката, преди да започнем, симпатяги, ще ви помоля по едно лайкче и шер с някой ваш приятел. Така, едно дерби, в което винаги обещава голови, през последните години винаги сме гледали доста интересни срещи. Между другото, феновете на Барселона тази вечер ще гледат едно истинско зрелище, едно истински мач на Шампионска лига, защото те не са запознати много с тази история. Преди Кристиано Роналдо владееше мачовете на Реал Мадрид срещу Барселона и Бензема, на Реал Мадрид срещу Байерн и Бензема естествено, но сега Кристиано Роналдо го няма. Въпросът е, че Байер Мюнхен има доста контузени играчи симпатяги. Реал Мадрид в последния си матч срещу Реал Сосиедад така дадаха почивка на всичките си титуляри, за да могат да се фокусират точно в този матч естествено до вечера. Матчът е в Германия. Байер Мюнхен има какво да се връщат на Реал Мадрид, защото винаги са ги пердашили в финалите, било то четвъртфинал, полуфинал, Реал Мадрид винаги са пердашили Байер Мюнхен. Днеска залога е огромен, втория матч е в Испания, Сантьяго Бернабео, естествено слайтли фаворити ще бъдат Реал Мадрид. Аз виждам доминация на Реал Мадрид в този матч, понеже Байер Мюнхен, макар че матчът е в Германия, забрах да кажа естествено, макар че Байер Мюнхен, бъркам за майка ти шиба, макар че имам предвид Байер Мюнхен, да, има доста контузени играчи, мисля, че днеска Реал Мадрид ще излязат за победа дори в първия матч, така че аз залагам на белия балет. Други интересни неща, които имат да гледаме днеска. Между другото, никога няма да забравя матча между Реал Мадрид срещу Барселона на Сантьяго Бернабео. Ще ме извиняйте, мисля, че беше през 2017. Когато Роналдо и Марсело обръщат матча, сещате ли са в последната минута, Марсело дава асист на Кристиано Роналдо и в двата случая Кристиано Роналдо е в засада. Значи тогава, ако имаше VR, Байер Мюнхен щяха да продължат, но тогава съдите малко си бутаха белия балет, така че в Шампионска лига белия балет така винаги са били фаворити, като играят преди естествено. Сега не знам как ще бъде с вара. Искам да направя и една бърза прогноза за тази среща. Аз, макар че виждам Реал Мадрид като фаворити, няма да играе за един от двата отбора. Аз искам да кажа, че днеска Аурелио Тучуймени ще направи поне 2 фала в срещата. Хари Кейн ще направи 2 точни удара, защото он таргет 1,5, естествено повече от 1,5. Вини Джуниор да вкара гол или да асистира. И ко беше? И Байер Мюнхен да имат повече корнери от Реал Мадрид. Пожелавам успех на всички симпатяги. Дано да ви е харесало видеото и дайте палеца нагоре, подкрепата на Лудия Леко да голата.